Здравейте, господин. Мога ли да помогна с нещо? Събирам велизария. Не съм от миналата година, зарегистрирал съм в бюрото по труда, но... Искате ли на една пейка да седнем и да ми разкажете? Аз съм Влади, че не се запознахме. Аз съм Петър. Приятно ме много. Искам да помогна с това, което мога сега от мен и добри хора. Ако мога да помогна и за в бъдеще с нещо, ще ви потърся отново. Търсихте си нещо, с най-мили чувства ви питам. Така си докарвате за хляб. Да, за преживяване. Нямам доходи никакви. Под прага на бедността съм. А вие с какво сте се занимавал на времето? В търговията, защото това съм завършил, туризъм в банки. Добре, вижте, това, което мога да направя сега. Искам да ви дам средства от мен и добри хора. В замяна аз нямам просто какво да ви... Вижте, не се притеснете, защото аз не искам нищо в замяна. Просто искам да ви ги дам на драго сърце. 250 евро. Това са фантастични суми. Това от мен и добри хора. Заповядайте. Хиляди благодарност. Господ явно нещо ви е изпратил. Иначе такова чудо много време ще изкарам. Хиляди благодарности. Да съм и знал, че такива личности все още човеци, хора много, но човеците са малко. Те се броят на пръсти. Радвам се много, че именно от мен и добри хора ви помагам. Радвам се, че се запознахме. Аз също много... Това е божа работа това. То бива късмета, но моето е... Всичко добро ви желая. Благодаря ви отново от сърце, че заедно подкрепяме хората. Всеки, който иска да се включи, може да го направи чрез сметката и линковете, които се намират в информацията на профила.